Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и добре дошли във втори епизод на Събнаутика, в който продължаваме, уважаеми зрители, да се забъркваме тежко в подводния свят и да си построиме подводни гащи. Ха, благодаря много от вас, които даваха всякакви съвети и идеи за това къде, какво, що да си направим. Тук също не ни трябва нищо, искам да видя в инвентара. Тия неща се окажа, че може да ги ядеме, също не мога да ги ядеме. Защо не мога да ги ядеме? Някой каза, че мога да ги ядеме. Сигурно мога да се изпекат обаче и след това да седат. Добре. Чакца. Трябва да намеря водорасли, които имат някакво жълто. Е това ни трябва. Май това ни трябва за... Нямам повече място ли? Какво става? Инвентори фул. Добре. Чайте, хоме да си поемем въздух. Да не стане някаква инфекция. И да хоме да си построим нож. Уважаеми зрители. Колко неща имам в инвентара? Това мога да го изям. Колко вкусно. Нямаме вода обаче. Трябва задължително да измисля някаква схема. С тази белина, за да си причистим водата. Я чакайте да вземем нещо, такова ще да гепим. Солт депозит. А тия риби... Пото е тука! Пото е помощ! Къде излезе това? Жаме, зрители, изкарах си къла. Чакайте си направя нож, защото тия неща не мога да продължат така, разбирате ли? Искам... Чакайте. Силикон ребър. Така, къде ми е ножа? Еквипмент. О, трябва ни още такова, между другото. Ще направим адските плавници и ще плувам като жаба. Къде е... О! Има нож, уважаеми зрители. Той директно ни се добавя. Ех, майко! С това ли ще клъцвам морските мезенца? Какъв то сталкър, бе? Той ни сталква. Той изяде нещо. А той то сталкър не само, че ни сталква. Чете да пием някаква вода. Нямаме вода, уважаеми зрители. Това ни е последната вода. Shift left click, switch to container. Vital signs stabilizing. Добре. А какви други флерове имаме някакви тук? Тия флерове дори не знам за какво са. A nutrition block. Emergency. Seismic readings suggest a quantum detonation has occurred in the Aurora's drive core. The central dark matter reactor will reach a supercritical state. Какво ще рече това? 10, 9, 8. Ще взриви 7, ядрото на 6, кораба. 5, 4, 3, 2. Какво става тук, бе? Я дайте да се връщам обратно. Затвори прозорът, че много духа, много духа. А, така. То сталкър, дали ще ни чака още? Сталкарионе! Няма го, уважаеми зрители, май. Е, вижте го то, колко е красив, бе. Добре, трябва ми още от този силикан ръбър. О, вижте, там има и нещо друго. За да мога да си направя плавници. Искам да имам плавници, разбирате ли? Много яко ми звучи да имам плавници. И ще плувам супер бързо. Очакайте са. Има 1000 неща в инвентар. Трябваше да ги слоам. Много са слоам. Ще ви си. О. Cut creed vine with... О. Колко... Fuck me, man. Нямам никакво място. Чакайте се скриеме тук, къде ни изведе някакъв изрод.
Моля да дропна, искам да дропна. Right click. Дроп. Дроп де гъби. Имаме супер много гъби, които изобщо не ми трябва. 10 seconds of oxygen remaining. Айде, брат. Сега искам да си вземе много от това. Всичко наред ли? О, не, не, нищо не е наред! Не. Чувайте, че реших, че пак нямаме място и вече ще се обава в полицията. Не мога да нямаме място никога. Преследва ли ме сталкера? О, чакайте да пробвам. О, искам всичко да направя, много ми е интересно. Чайца, е това мога да го срежа, нали? Не мога да го срежа. Защо не мога да го срежа? Имам пожарогасител, печай. Колкото и да си not impressed, аз все още имам пожарогасител. Чакайте са. Много искам да си направим плавници. Чайте, извадя ножа, защото изглеждам по-сериозен, като съм с нож. Силикон ръбър ли бе, пичага? Драг! Така, още искам. Така. Трябва задължително, уважаеми зрители, да измислим нещо за тази вода. Така, чакайте сега. Трябва ни само... Ерсак. А, той е ерсак. Някой беше казал, че мога от тия рибите. Е, тия риби да го взема. Чакайте са. Да, те самите риби се казват ерсак. Не искам disinfected water. Е, това е. Една риба ни стига за една вода. Найс. Добре, а моля да видя какво имам тук? Vital signs stabilizing. О, това много ни дава. Това е супер добро. Добре, чакайте да фанем още малко риби. Уважаеми зрители, задължително трябва да направим някакъв стрим на тази игра. Защото вие ще ми помагате, аз ще ви помагам. Всички си помагаме и ще е много приятно. И ще бягам от някакъв изрод. Виждате ли там къде се скрие? Какво е тук, бе? Тук има някакъв каманяк, на който се качвам. Превзехме този остров. Yes! Ела тук веднага. Ела тук, бе, Гоше. А така... Гошко, бързо вкъщи. Леле, уважаеми зрители, осъзнавате ли? Какви лудници? Тук е някакви спейкери, о, бе. А добре, бе, аз с тия плавници верно плувам като жаба, бе. Те нали автоматично се е такова? Да не си въобразявам само. Ще плувам като жаба, всъщност да не плувам. Я изведи ножа там. Уважаеми зрители. Тук нещата ставаха скандални. О, виж колко неща имам. Сещам се за онова кораловото, което дишаше такова на земята едно. Ще трябва и него да го клъцнем, да видим какво ще стане с него. Супер яко е тази игра. Аз се заребих тотално. Чайте си направим водица, за нашата душица да има водица, защото си трябва. Плюс това водата не взема много място. И е жизненно важна. Ние може да си направим белина, с което да си чистим още повече вода. Тъй като водата е морска. Не знам каква е логиката, морската вода да я пречистваме с белина. Защото белина никога не трябва да докосваме изобщо близо до уста и така нататък. Но явно има някаква схема. Copper wire. Copper atoms fabricated into electrical wiring.
материя. Тия неща предполагам, че в последващите епизоди ще ги използваме. Сега е редно според мен да продължаваме да се запознаваме и с още от нещата, които имаме. Чакайте само да оставим. Мисля да оставя водицата. Shift. Shift left click, shift left click, върси. Nutrition блок, тия така и не разбрах за какво са. Това е ясно, че трябва да си го носим в нас. Нека тая белина за сега стои тука. Тия purple fancy, за какво мога да ги използваме? Извинявайте. Я да видя тука в... Добре, бе, защо тренираме мишките? Явно тая мишка скоро трябва да се смени, уважаеми зрители. Тя е вече на 4-5 години. Скенер! Фенер. Какви други имаме? Трябва ни... Креш паудър. Нож имаме. Това не знам дори защо ми трябва това флер. О, лейзър кътър! Трябва ни диамант! Къде ще го намерим този диамант? Добре, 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 добре. Чакайте са. От тези пробвахме ли? Чакай, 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 тия неща ми трябва. Чакай се. Тук взимаме. Кой знае диаманти? Сигурно диамантите ще са на някакво супер скандално местенце. Едва ли ще успеем с диамантите толкова лесно да се... да се намерим. Но знаете ли какво ми се иска на мене? О! О, о, да, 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 това ми се иска, ще да намеря. Само че ни е инвентори фул. Warning, 30 seconds of oxygen remaining. Това да не би, защото ни беше пълен инвентар и затова не даде нищо. Искам много кефи за куците от тега. Скандално яко са го направили. Добре, плавниците са екипирани. Fire Extinguisher, за какво го държим изобщо? Common Coral Sample. А всеки път натискаме Escape. Къде ми е това? Къде ми е подводницата? Чайте да разгледам сега. След като го взех е това, дали не се отвориха някакви други неща, които мога да направим? Как мислите ли? A radiation suit. Fiber mesh. Caution. Mild dehydration detected. Fluid intake recommended. Чакайте да пиеме водица. Че някаква дехидратация. Нямаме място. А това е някакво, което се е развалило. Моля ли просто да го изхвърлим? Can drop here. Ясно. Добре. Vital signs stabilizing. Това трябва да го изхвърлим, като излезнем, защото ще ни стане лошо, че като го задеме. Продължавам да разглеждам с екипировката термометър. За какво ми е термометър, бе, бейби? Electronics. Трябва ни още сол. Ultra strong material. Нямаме тук нищо интересно, което да ни се... Какво? Waterproof locker. Не, това не ми трябва. Фенерче също не мисля, че ни трябва за момента. Това е... То ни го дава фенерчето, защото имаме батерия. Добре. А с тия семена тука, в такъв случай, какво правя? Имаме супер много титаниум, супер много кварц. И се чуя дали да не прехвърлим всичко оттатъка. За да имаме място да съберем някакви неща. Аз се притеснявам, че повечето неща, които събирам, може и да не ги използвам изобщо.
Но ми е интересно да видя какви неща мога да се добера. Какво е това, примерно? Какъв е тоя C-Mod Fragment? Някакъв сейф? Моля да отворя сейф. Това явно нищо много направи. О, вижте какво става тук, защото е фул с толкова много риби. Добре, да отидем да видим някакви... Това какво е? Ще ми следите ли взех някакво яйце? Ще отгледаме някакъв морски динозавър. Дали това го взривих и нищо не ми даде. Според мен това дава някакви работи. А това като го отрежем, сега какво ще стане? О, не! О, не! Излитам. Това е много беше близко. Я чакайте сега, какво взехме? Това е някакво... Това мога да го ядам. Вижте какви неща мога да се строят тук. Само намеквам. Чакайте само да видя, какви други работи мога да има тук. Освен този изрод. Има метал парц, там има някакво яйце. Това, което вече взех. Не знам то кварц. Дали ни трябва толкова много. Така. Сол. Какво става? Уважаеми зрители, какво стана, бе? Изписам и you died and lost some stuff. What? Как съм умрял, бе? Какво стана, бе? Аз си плувах, исках да хвана това. Изведнъж ми даде you died and lost some stuff. Може би кръвта ни, аз изобщо не погледах кръвта. Добре, сега ще го пипна това вече. То попръцква и пуска някакви ужасни неща. Обаче аз гепих едно от тях, или не? А не, аз ги спуках, май, тия неща. Ужас. Добре. Разбрахме за пределника на това. Тук има някаква батерия. Добре, тия храсти, които ги взех, така и не разбрах какво стана. Току-що умряхме и вече сме на 45 кръв. Супер, найс. Добре. А вижте какво е дед това, бе. Копър, ор, титениум. Вижте каква риба си взех, бе. Чакай. Тръм си. Уважаеми зрители, имам чувство, че трябва да се информирам по-детайлно, преди да започна да записвам следващото видео. Но и вие много помагате, аз много исках да си направя... Извинайте. Много исках да си направя нож. И вие бяхте казали как да си направим нож и аз супер много се зарадвах. Чакай, моля да го изведем това кричър. Ховърфиш. Да видим как ще ни се отрази. Добре, тук никакви други ресурси нямаме, освен стъкло, които мога да направим. Тук какво ни остана в инвентара? Останаха ли голяма част от нещата? Това трябва да го изхвърля. Къде е рибата, бе? Рибата беше вкусна.
Добре. Слизам отново колата. На разходка. Що го изявах? Това иска да го изсвърля. Изявахме развалената риба. Супер зле. Чайте, сега искам да намерим нещо ново. О, какво е това, примерно? А не, такова взехме вече. Искам да намеря онова пак. Докато имаме място. А тук е отиваме? Тук е отиваме, уважаеми зрители. Я по-добре да излезна аз. Да си подишаме малко въздух. Преследваш ли ме? Ах, какво е това? Това пак ли е някакъв... О, не, то си Изак. Виж какво има там, бе! Какво е това, бе? Той изчезна, уважаеми зрители. Това става някакво много тъмно и много страшно. Очакайте да видя какво е това тук? Тук мога ли нещо да открадна, бе? О, нямаме кислород! Нямам кислород! Помощ! Emergency. 10 seconds of oxygen remaining. Добре, бе се сеща. Добре, чакайте да тук са какво става. Тук става много дълбоко. О, не. А! Виж го къде се скрил нова. То камък мога ли му правя нещо? Мисля, че трябва да се махам от тук по най-бързия начин. Уоу, вижте тази планета как изглежда. Уоу. Искам да я видя на светло, на тъмно. Това е някаква морска трева, която събираме в момента. Чакайте. Искам да видя планетата. Майко! Много е красиво, бе! Уважаеми зрители, с тази гледка мисля да бъде всичко това за този епизод на Subnautica. Често казвам, освен да се направим нож, да умра без да разбера, и някакви други елементарни неща не се случиха, много интересни неща в този епизод, но ще разучаваме играта постепенно и ще се научаваме... А това... Това са зелен задник ли е през нощта? Не беше ли жълто? Жълт задник, зелен задник. Както и да е. Прибираме се тук и ще почиваме и ще готвиме серми. Надявам се, че ви е харесало видеото. Ако е така, може да го харесате и вие. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате. Това беше всичко от мен и този епизод на Subnautica. Чао!